Ловеч ще си сътрудничи с китайска провинция в областта на селското стопанство. Подробности по темата след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Ловеч. Аз съм Николай Ангелов. Информационна кампания за трафика на хора във Велико Търново. Телефонните измамници отново се активизират. Китай и Ловеч ще си сътрудничат в областта на селското стопанство и хранителната промишленост. Договорката е била постигната между областния управител на Ловеч Ирина Митева и делегация от Китай, която бе на гости в града. Разговорите са проведени по време на работна среща в Ловеч, продължение на вече създадените отношения между двете области. Това съобщават от областната администрация. Сред китайските гости са били представители на държавни ферми и на едно от най-големите млекопреработвателни предприятия. Гостите са представили и постиженията си в последните години, като са потвърдили и желанието си за сътрудничество между двете области, поставено с подписването на меморандум на 4 юни 2012 година. От българска страна в срещата са участвали представители на институциите, свързани с селското стопанство и хранителната промишленост. Договорено било гостите от Китай да се срещнат с български фирми, произвеждащи млечна закваска. Няма постъпили сигнали за проблеми с отоплението в детските градини и училища на територията на община Ловеч. Това съобщи заместник-кмета Венцислав Христов. Той поясни, че всички са на самостоятелно отопление газ, с изключение на училището в квартал Гозница, което е на нафта. Кога да бъде пуснато отоплението, решава самостоятелно всяко училище и детско заведение. На територията на община Ловеч има общо 9 детски заведения и 16 училища. Близо 1 000 000 лева иска община Велико Търново от Междуведомствената комисия по бедствия и аварии. Парите са необходими за прочистване на речните корита по територията на цялата област, както и за възстановяване на обекти, пострадали от наводненията през изминалите години. Още около 2 500 000 се търсят за аварийно-ремонтни дейности на територията на областта. 11 искания са одобрени за разглеждане от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерски съвет на територията на Великотърновска област. Констатациите са подробно представени по време на заседание на Постоянната комисия за изпълнение на дейности и задачи в областната администрация. Близо 1 000 000 лева е стойността на искането за средства, които трябва да послужат за почистване на речни легла с критични участъци по тях в община Велико Търново. Мерките са необходими поради нарушена водна проводимост и повишен риск за разливи и наводнения, застрашаващи населени места и стопански обекти. По река Янтра това са участъците на Дъговия железен мост и 500 метра от речното корито в района на моста между селата Леденик и Шемшево. За разчистване на километър от коритото на река Негованка при село Емен трябват още 50 000 лева. От община Стражица са постъпили 2 искания на обща стойност 600 000 лева за аварийни ремонти на язовирите Сусурлука и Ръбе в Сушица и язовир Тъшвадере в село Камен. Толкова са необходимите средства за възстановяване на сгради, пострадали от наводненията през 2014 година. Осмокласници от Велико Търновско училище се запознаха с рисковете от попадане в трафик на хора и начините за предпазване от рискови ситуации. С информационна беседа и късометражен филм по темата учениците научиха повече за наболелия проблем. Инициативата е част от традиционната кампания на местната комисия по борба с трафика на хора. Осмокласници от гимназията по туризъм в Велико Търново се запознаха с рисковете за попадане в трафик на хора и начините за предпазване от рискови ситуации. С информационна беседа и късометражен филм по темата учениците научиха повече за наболелия проблем. Инициативата е част от традиционната кампания на местната комисия за борба с трафика на хора и се организира по повод Международния ден за справяне с проблема. И представя един от основните методи за въвличане в трафик на хора на млади момичета. Lover Boy се казва метода, Lover Boy се казва и филма. Така че смятам, че ще бъде полезно за децата. Като цяло ние сме се насочили, работим преди всичко превантивно. Насочили сме се към деца и подрастващи в контекста на това, че те са една от най-застрашените и рискови групи, тъй като все още нямат изградени жизнени умения за справяне в рискова ситуация и за разпознаването й. Местната комисия за борба с трафика на хора организира такива информационни срещи в търновските училища всяка година. По думите на Ваня Ананиева, интересът на децата е голям и те стават все по-запознати с проблема. Ще така направим акценти по отношение на рисковете от попадане в трафик, как да се предпазваме, къде да потърсим помощ, с какво да бъдем внимателни и всичко свързано с всъщност опасности от попадане в трафик.
По време на беседата учениците получиха информация за рисковете от попадане в трафик на хора, как да се предпазват и къде могат да потърсят помощ. Само за два дни криминалисти от Велико Търново съвместно с служители на районно управление Горна Оряховица разкриха извършители на въоръжен грабеж. Престъплението е извършено на 14 октомври, а четиримата обвинени са задържани за срок от 72 часа. Четирима маскирани мъже нападат 44-годишният горноряховчанин пред дома му, като насочват срещу него пистолет. Те са му отнели сумата от 300 лева, два мобилни телефона, свидетелство за управление на моторно превозно средство, както и други вещи, които са се намирали в мъжка чантичка. Две неизвестни лица са извършили въоръжен грабеж на 44-годишният мъж от Горна Оряховица, прибирайки се от град София. При паркирането на автомобила лицата се придвижват към него, насочват оръжие и са го заплашили, след което са му отнели сумата. От допълнително извършените действия на полицаите от сектор криминална полиция е извършен оглед и след допълнителен подробен анализ на фактите и доказателствата са установени 4 лица, 3 от София и 1 от град Перник, като евентуални извършители на престъплението. Мъжете са на възраст от 20 до 25 години и след последващи действия е потвърдено, че единият от тях е бил служител във фирма, която е работила съвместно с потърпевшия. Грабежът е извършен след предварителен сговор, при който извършителите са имали информация, че нападнатият от тях мъж е трябвало да носи в себе си сумата от 50 000 лева. Правят предварителен сговор, като едното лице, вече уточних, подава информацията за шофьора, за микробус, с който е бил. Други две от лицата осигуряват оръжието, с което е заплашен шофьора, както и осигуряват и маските с прорези на очите и устата. Намерени са част от вещите, както и оръжието, с което е заплашен шофьорът. Всички те са били изхвърлени в близост до билборд на кандидат за президент. Повдигнати са обвинения от районна прокуратура Горна Оряховица и лицата са задържани за срок от 72 часа. 12 законопроекта за промяна на изборния кодекс влязоха спешно за разглеждане в парламента. Водещият сред тях предвижда вотът «Не подкрепям никого» да се брои на президентски и кметски избори. Предложението предвижда спорното гласуване да не се отчита обаче при парламентарния вот, за да не вдига бариерата за влизане в Народното събрание и малките партии да се окажат извън парламента. Другата важна промяна, която предстои, е падането на тавана от 35 секции за българите, които живеят в страните от Европейския съюз. Ограничението обаче продължава да важи за Турция, което е по настояване на Патриотичния фронт. Междувременно парламентът прие на първо четене промените в данъчните закони. Измененията предвиждат увеличение на акциза на цигарите от 1 януари 2017 година, като специфичният акциз ще бъде увеличен от 70 на 101 лева за 1000 къса. Преди месец финансовия министър Владислав Горанов поясни, че цигарите от средния ценови клас ще поскъпнат с около 15 стотинки, а по-високият с около 10. Комплексният онкологичен център в Русе дари дрехи на хората от приюта Добрия Самарянин. Кампанията «Направи добро» премина под мотото «Приятел в нужда се облича». В началото на месец октомври комплексният онкологичен център в Русе стартира акция «Направи добро, обличи приятел». Повод за нея бе Националният ден на благотворителност, който се отбелязва днес. В приюта бяха дарени дрехи не само от Русе околността, но и от Смолен, Ямбол, София и други. Събиране на дрехи, които хората не ги ползват, но са годни за ползване. И събрахме около 400 кг дрехи. Повечето са за есенно-зимния сезон, което всъщност ще ни влезе в полза на хората от центъра тук. И бях много приятно изненадан, за което благодаря на всички, които изпратиха дрехи. Захаринка и Петър признават, че не са очаквали тази подкрепа и изразяват своите благодарности към екипа на онкологичния център и към хората, които също са се включили в кампанията. Доволни сме, не сме очаквали, но... Това е едно уважение към нас и тези благородни хора, които са го направили, много им благодарим все пак за жеста, които са го направили. Много сме доволни. Имаме нужда от дрехи и се радваме, че има такива хора като вас, да ни снабдят с дрехи. В знак на благодарност, хората от приюта подариха художествено оформена бутилка и нарисувано пънче. Кампанията ще продължава, а целта е за напред тя да се превърне в традиция.
Две жени станаха поредните жертви на телефонни измамници в Русенско. Те са били подлагани по една и съща схема да помогнат на полицията за задържане на мошенници. По информация на руската полиция, само днес до обяд са били получени 12 сигнала за опити за измама. В единия случай измамниците са се представили за главен инспектор във ТОР РПУ, а в другия за инспектор от главна дирекция полиция. 51-годишна жена се е подвела, че ще бъде измамена и трябва да се действа за залавянето на мошенниците. Така, около 9 часа сутринта тя изтеглила от банка 8000 лева и ги оставила в междублоково пространство до банката. В другия случай жертва на измамниците е станала 93-годишна жена, която опаковала 7000 лева и два златни пръстена, които хвърлила през терасата си. През последните дни подобни случаи зачестиха. Вчера само за 30 минути в Шумен е имало 10 опита за телефонни измами. От полицията отново припомниха, че те не искат подобно съдействие от хората и не е нужно те да дават пари. Тъй като и поначало телефонните измами последните месеци са доста актуални в цялото общество и именно престъпниците използват тази актуалност вече да се представят като мними полицаи. И това по някакъв начин буди някакво доверие в пострадалите, независимо на каква възраст са, те вече са с готовност да съдействат само и само да бъдат разкрити, но пак искам да кажа, че нашите методи и всичко, което е заложено като нормативна база в нашата дейност, не включва абсолютно такива действия, каквито предлагат мнимите полицаи да се хвърлят пари през балкони. Съветът, който служителите на русенската полиция отново дадоха, е при подобни сигнали да се търси незабавно обратна връзка с близките и съдействие през телефон 112. Дунав мост ще бъде затворен от сутрин до обяд в рамките на 3 дни в края на тази седмица. Това съобщиха официално днес от Агенция Пътна инфраструктура. Както вече съобщихме, спирането на движението по съоръжението се налага заради техническо изпитване на моста след ремонт на територията на Румъния. Дунав мост ще бъде затворен за всички видове товарни и леки коли между 7:25 и 12:20 в петък, събота и неделя. Желателно е превозвачите да се съобразят с предстоящото ограничение, за да не се натрупват дълги опашки на подстъпите към съоръжението. Това беше по-важното деня в новинарската емисия. От мен Николай Ангелов и екипа ни. Спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.